И здравейте, скъпи приятели! Здравейте, отново. Отново. Пак сме ние. Днес ще ви покажем един много як клип. Unboxing на две много готини неща. Какво? Unboxing. Едното е DJI Osmo Pocket 3. Естествено, Creator Combo. Най-готиното. А другото е... Хеликоптер! Това е DJI Mini 4K въртолет. Чакай, DJI, не е в дискотеките, бе? DJI, така се казва марката. Това е DJI Mini 4K дрон, който много голяма мечта и от много отдавна искам да си закупя. Тия ти изглежда готино, само не знам какво вътре. Доста добре. Давай, отваряме, доста добре изглеждат продуктите, наистина са много добре опаковани, добре направени и сега предстои да видим какво има вътре. Давай. Продължаваме. Давай да отваряме, хората вече нямам търпение, нямам търпение, да видим какво става. Айде, нека да отвориме И на мен ми е много интересно. Малко на дистанционно за телевизор прилича. Не е дистанционно. Това е камера, влогинг камера, която е за влогове, която е с... това е въртолет. Въртолет, да. Така, отваряме го. Ето сега тук има едно... Как се казва? Такава като на айфоните, както се отваря. Така. И нека да видим какво се крие вътре. Ето така изглежда вътре кутията. Сега може да извадим лепенки и хартишки, които сега не са важни. Давай нататък. Така, нека да видим какво има тук. Отваряме. Доста добре изработена преносима чантичка за камерата, която е водоустойчива, разбира се, дори да се намокри. Да, като несесер, но е непромокаема, т.е. дори да се разлее вода, дори да завали, каквото и да се случи, не може да... Дори... Не лъжиме хората тук, второ видео ще лъжиме, дай да пробваме. Непромокаема е, дори да се намокри. Съответно няма да пострада вашата камера и сега предстои да я отворим. Нека да видим какво има вътре. Да видим, Така, отваряме я. Ето така изглежда. Вътре всичко е подредено. Има място, деления. Ето, сега вадим. Това е камерката, която е с вграден стабилизатор. Тоест, каквото и да правите от движение на ръката, няма това нещо да се вижда на вашето видео. Носач на кола. Носач на кола. Oh, yes. Не е носач на кола, тук имаме допълнителна батерия. Самата камера има до час и половина-два вградена батерия. С това нещо, то се монтира ето тук отдолу. 2000 years later. Батерията се удължава с снимане до 4 часа, 4 часа и половина. Можете преспокойно да снимате и да покажете всичко, което искате да покажете. Валенка, ти ли си? Страхотно, да. Покажете всичко, което искате да покажете. Валенка, ти ли си? Страхотно, да. Добре, започваме. Поставяне на камерата в статично положение може да снимате. Ето това нещо е триподчето. Ето тук отдолу се слага. Ето така. И вашата камерка съответно вече стои по този начин. Може да заснемате, може да си ги приберете и става като дръжчица по-дълго. Естествено, големината на камерата се удължава, иначе тя е супер мъничка, можете да видите даже колкото дланта ми. Много е лека, много е компактна, въобще не тежи, защото когато реши да снима някой малко повече, по-дълго време и реално ако я носиш... Искаш ли, извинявай, че те прекъсвам да стартираме, да видим все пак? Ще стартираме, чакай да покажа всичко друго какво има. Да видим. Така, имаме още един удължител, който реално също може да се монтира отдолу. Той има и винт, към който може да прикачите към
такава LED ринг лампа или примерно някъде към кола, нещо, където си. Не знам. Ето ви е готово. И всъщност най-хубавото нещо, което има в този комплект е ето този микрофон на DJI, който всъщност звука му е уникално кристален. Това ли стига и носи ги навират на хората в устите си? Стига и носи ги навират на хората в устите си. И е невероятен. Сини рошави, да, като брунтави. той е. Също към него имаме и ветробранче, което се поставя ето го. Много е мекичко. Което се поставя ето тук. Ето така по този начин. Има щипчица, пък ако... Това ли стига ето ходят примерно по цяла София, ако беше роден преди 2 години, колко години 6 си. Това ли? Имаме и съответно зарядно Type-C към Type-C. Технология! Също така имаме много интересно нещо. Това е допълнителна леща към камерата, която разширява. Мисля, че беше с магнит, нали? Да, тя с магнит се закача напред. И всъщност... не. Това извинявам се, не е лещата. Това е магнитчето. Така. Ако не искате да си защипвате тениските с щипчицата, имаме магнитче. Това са нещата в този комплект. Да видим тук какво имаме. Е наречения кейс. Да, кейс. Ето това е пластмасовия кейс. И реално... Къде е лещата? Къде е лещата? Също така има такава връзчица, която да се сложите за ръката. Да кажеш на хората за лещата там, където примерно ако си снимал с лещата и в момента в който го спреш, когато самия обектив се върти автоматично. Не, това е автоматично проследяване на камерата, има тези функции, но за това нещо ще направя отделно видео, с което мога да ви покажа реално как работи самата камера. Мисля, че ще ви бъде интересно. Ако искате да го гледате, може да напишете долу в коментарите дали да направим такова видео, в което да ви покажа всички екстри функции на самата камера. А сега нека да махнем предпазителя на дисплейчето и съответно да я включим. Включването става, като завъртаме по този начин екрана и камерата се завърта. Вибираме английски. Така, съответно тук ни показва, че трябва да свалим приложението, с което работи нашата камера. И така продължаваме с следващото нещо, което ще анбокснем, и то е DJI Mini 4K. Давай да видим сега какво се крие тук. Не, ти си ги отваря аз. Знам, че това ви доставя страхотно удоволствие, несравнимо даже. Верно. Така отново имаме същата лепенчица, която сега ще премахнем. Ето по този начин. И отваряме. Хоп. Си съд на истината. Отново чанте. И тук чанте, и там чанте, и Тази чанта обаче е доста по-голяма. Прави ли ти впечатление? Значи тази чанта е доста по-голяма и колкото даже може да скрие главата ти. Искаш да кажеш, че ми е голяма главата ли? И доста, между другото, много добре направено, отново е непромокаема. Това е крокодилска кожа. Вижте, на допир. Не е крокодилска кожа, отново е непромокаема, отново е доста яка. Перфектна е за кръста, ако сте от Бургас, от мен е родник на кръста, лятото, на плажа. И сега Предстои да отворим, да видим какво има вътре. Вадим. Какво има вътре? Вадим. Какво има вътре? Така, Тя виждаме. бая пълна? Да, доста е пълна. Така. Само да не... Показвай все пак какво вадиш. Само искам да видите колко е мъничък. Представях си нещо малко Това по-голямо. батерията ли? Не, това е дрона. What? Така искам да видите. Само искам да видите. Буквално колкото моята ръка. Буквално колкото моята ръка. Супер мъничък. Супер компактен. 249 грама. Да. Това е, идва в комплект с... Това е комбо пакет. Дрона идва с... Една секунда само да го отворя. Идва с дистанционно, на което
Тук отдолу стоят палчетата, които се поставят за по-лесно управление и за по-лесно Да полет. покажем направо. Дай сега ще покажа, само да видя. Да, ето тук. Ето тук това нещо се дърпа и може да поставите вашия телефон, съответно на който да управлявате дрона. Доста яко. Има копченца навсякъде. Ако прилича на джойстик на PlayStation. Има, Яко. готин е, да. Много е як. Ако искаш да покажем направо на хората да го Ще направим окомплектуваме. следващото видео, в което според мен е готино да изпробваме направо и да покажем функциите на дрона, с които хората да видят. Има комплект батерии, идва с 3 батерии. Едната батерия си е на дрона и още 2, с които полета на дрона се удължава до 45 минути. Тоест това е супер много време. Една батерия горе-долу мисля, че издържа около... Не знам. Колкото едно по време. Нямам представа, но знам, че горе-долу с трите батерии издържа около 45 минути полет, което е много. Смисъл наистина много. Така, и да отворим тук да видим какво имаме. Имаме доста неща. Имаме зарядно отново USB към Type-C. Да, това са кабелчета, които са за различни модели телефони. Тоест, ето тук, като дигнем това нещо, ето тук отвътре. Държач. Имаме кабелче, което... Чакай да се... Ето това може би да. Това е за iPhone от тези, които са по-старите. И вече тук имаме всъщност Type-C в този комплект, с който можем да включим по-новите iPhone-и. Съответно сменяме само кабелчето, захранването. Трябва да се изтегли приложение, с което се свързва дрона и с което може да летите и си го управлявате, но в следващото видео ще направим специално, за да ви покажем параметрите, общо взето. Да включим дрона. Що следващо, не може сега да го пуснем? Нямаме време. Имаме отверчица, с която се развива перките. Имаме тук допълнителни сменяеми перки. Ако нещо се случи с тях, не дай се Боже да не се случва. Обозначени са с А и Б. Има значение коя перка за къде е. Не трябва да се... Сега сещам като каза да не се случва тук момента да кажем на хората, че доколкото Той видяхме вече го е отворил, имаме си предпазно нещо. Да, доколкото видяхме в сайта на производителя, мисля, че има едногодишна застраховка, която беше 75 евро, ако не се лъжа. Да, нещо такова беше В случай на повреда или на загуба, нещо, което е непринудено. Хората установяват, ако проблема не може да се отремонтира. Те ти възстановяват машинката с нова, което е 75 евро на година, мисля, че е застраховката. Да, еднократно. С което си гарантирате, че ако нещо се случи на дрона, те ще ви или ще ви го вземат и ще го оправят, а ако не могат да го оправят, т.е. за тези едни 150 лева си гарантирате чисто нов дрон. Могат да възстановят вашия. Имаме Те направили една нова. Имаме защитно капаче на камерата с вградена стабилизация отново. Каквото и да се случва, не се клати, не се мърда. Много яко. Пак казвам, ще направим отделно видео, с което ще ви покажем как работи. Нямам търпение да го изпробваме общо взето. Много яка джаджа. Наистина си заслужава. Има сензори. Тук отзад има слот за microSD карта. Без нея не работи. В смисъл, това устройство е с карта. На нещата, показахме ги. Има ли още нещо в тази голяма чанта? Тази чанта може да се носи с документи. Общо взето ще направим отделно видео, в което да ви покажем Как изпробваме тези джаджи? как изпробваме тези неща. Мисля, че най-вече аз ще пилотирам. Може и аз. Да кажа нещо много важно. Да, извинявай, ще прекъсвам за дрона. Изключително е важно да кажем, влезахме в сайт, който е на българските власти, на МВР. Кара се само с С категория. На МВР ли? На пилотите бе? Няма пилоти, кара се само с С категория. Нямате С категория, не си купувате дрона. Шегувам се. Не, Шегувам се. хубаво е да се регистрирате, когато си купувате дрон, с която регистрация получавате един код, който код трябва да залепите някъде на самия дрон. На видимо място. Отзад при батерията, по принцип не е проблем. Въпросът е, че когато, ако не дай си Боже, ви спрат за проверка или дойде полиция,
те ще ви искат този код за управление. Тоест, вие трябва да се идентифицирате като Пилот. Тоест не специално за самия дрон, без значение от дрона. Ето какво е? Така пилот, бе. Пилот, как се казва? По-скоро вписвате в някакъв регистър и, нали, примерно, Ако влезеш на някой оградата или двора да видят, примерно, че този номер е на еди кой човек. Не, не. И е повредил на баби домаците. Не. примерно, аз по-скоро не знам какво повреди на баби доматите и расата. Поинтересува. Защото те с червени домати, кой ги мам? Съм питала чат GPT и общо взето той ми каза, че трябва да имам регистрация, тъй като ако ме спрат, глобите са доста солени. Няма значение, че дрона е под 249 грама, тъй като има камера, след като има камера се заснемат обекти и общо взето това го изисква Българската асоциация по авиация. И трябва да имате регистрация в сайта им. НАСА, ЦРУ, Без- ФБР, КГБ. Без да минавате тестове, без нищо, просто регистрация, получавате един код, който залепяте тук и може да си летите абсолютно навсякъде без никакъв проблем. Ако сме ви интересни, искате да гледате следващи наши видеа от пътувания, от изпробването на тези две прекрасни неща, се абонирайте с камбанката Да, долу. сега само заверяваме, да знаете, ще има доста интересни места, доста интересни неща, ще се пробват доста интересни храни, мисля, че за съжаление Да, още съвсем скоро. Основно аз ще ги пробвам. И най-вече, ако сме ви харесали и си искате да ни последвате, просто е така, за да се забавлявате с нас, абонирайте се Да, за нашия канал, с да което продължим адски да много се ни развиваме. помагате, за да можем да продължим да се развиваме. Чао!